За кой футболист искате да е следващото видео? Знаете ли историята на Гара Дембеле? Французин с малийски корени, роден с топка в ръка и мечта за големите сцени. Той започва от малки местни школи във Франция, където оформя своя талант и мечтата за професионален футбол. След това преминава през няколко европейски клуба, докато съдбата не го довежда в България. През лятото на 2010 година подписва с Левски София. Дебютира с 2 гола в Лига Европа и през сезона 2010-2011 отбелязва 26 гола в 39 мача, включително хеттрици срещу Локо София и Миньор Перник. С голямата си ефективност той печели сърцата на феновете и доказва, че е лидер на терена. След успеха в Левски преминава в Фрайбург в Германия, където периодът е по-труден – 1 гол в 19 мача. Следват трансфери в Китай, Обединените арабски емирства и Швейцария, където продължава да показва своите умения и опит. На международната сцена избира да представлява Мали и играе на Купата на африканските нации 2012 година, където Мали завършват трети. От малките улици на Франция до големите европейски и азиатски първенства. Това е историята на един истински борец.